Здравейте, приятели на BBR TV и особено на любителите на кулинарното изкуство. Отново сме на гости в ресторант Старата къща и по-специално в кухнята на шеф Гогов. Днес той е приготвил за нас нещо много специално, българско, от Родопския край, но нека той да ни представи ястието, което ще приготви днес. Здравейте отново, аз съм шеф Гогов. Днеска съм ви приготвил малко национална българска храна. Типично родопско ястие с нотка на пилешко, малко зеленчуци, картофи. Самото пилешко съм го нарекал родопско пилешко, понеже има малка част от родопите нотка в самия вкус. И така, да се... към него ти ми споменава предварителния към него разговор. самото родопско пилешко е добре да се комбинира с така наречения хляб, вид домашен, тиганици на времето, така се е казвал. В случая днеска специално ще го направим на нашия грил. Ще го изпълним. Но ще ни покажете как се приготвя, да? Ще покажа технологията. Добре, можем да започнем, ако си готов. Добре. Какво ще ни е необходимо? Пилешко филенце, което съм го процирал на плик, малко съм го прорязал, пресно охладено пилешко филенце, картофи варени, добре варени, нито разварени, нито сурови, едно добро състояние на картоф. Друго, което ще е необходимо, това е сотирани салца, така наречените лук и шушка сотирани до средно състояние, да не са много меки, които присъстват към нашето пилешко. Бекон. Тук мога да споделя, че специално бекона е моя идея, придава добър вкус. Използвам английския бекон, той е малко по-солен, затова ще внимаваме с солта на ястията. Малко сметана двойна дабъл крим ще използваме и така наречения вече става финиша на самото ястие. Да, в твоя стил. В моя стил. Така, за начало, както винаги съм казвал, идеята е котуна винаги и тигана да е добре загрят. Добре загрят, да. Добре загрят, като температура. В случая използвам 3 тигана, понеже ще покажа една техника специално за този кашкавал, български кашкавал, нарезане на много тънък слайс на машината на единица. Специално ще го дехидратираме, т.е. ще го направим в основата на чипс. Това ще бъде много интересно. Където ще бъде финиша и самия фуд дизайн на самото ястие, на самото пилешко. Тиганите пушат, това е добър знак. Значи... Ще използваме този тиган. Дълбокия, другия ще го намалим. Едновременно ще дехидратираме и кашкавала. Какво знаем за него? Пускаме в леко подмазан. Много малко мазнина сложил, да. Температурата тук е... да залепне. Не. Температурата е някъде на 130-140 градуса. Техниката на дехидратацията е точно това изпаряване на водното съдържание от остатъчната мазнина, която е приготвен самото сирене кашкавала. И докато изстива, се превръща във форма. В този момент може да бъде всякаква форма. Сфера, може да е колбичка, спиралка. Да. Това за декорация на всяко едно ястие е просто за строго пренене ястия, да, абсолютно. Добре е температурата да е умерена, както казах, 130. Да. Хубаво е... За да не загаря, да? Да не прегаря толкова бързо. Може да се изпълни с италианско сирене или холандска гауда. Ефектът е добър. Същия. Тук в момента използваме друга техника на запечатване на месото. Вътре остава сочно, сочно и с лек филм, а от двете страни е запечатано. Едновременно с готвенето на пилешкото се изпичат и картофите. При тях трябва да се посолят леко.
за да има вкус. Да. Малко от пилешкото. А да погледнем кашкавала. Кашкавала. Какъв цвят добива? Кашкавала, понеже самия огън е неравномерен, Да, от тук една изпича, страна. не е проблем, защото на мен лично ми е необходимо. Как се отделя? Вижте Отделя ли, се. уважаеми зрители? Отделя Отделя се се много. много лесно. Ако го отстрана малко, да си поеми, Ще изтине ще се бързо. отделя по-бързо, Да. но ще стине. Идеята е да е мек, когато го навивам. Да можеш да му придадеш форма. Да. Тук ще намалим. Странното е, Пак че ще обърнем. така гледайки го, изглежда, че е пръснат и в никакъв случай няма да можеш да го отделиш от тигана. Да, но с тази вълшебна пенсетка Да. Много финна Може пинцета, отделяш да се го. обърне. Става невероятно красиво. Сега избираме формата, където ще го оформим. В случая, в момента взимаме това шишенце. Не е Добре. проблем, може да се обърне на всяко. Отстраняваме. Няма значение. Да, нищо става по-интересна форма. Така, едната по-малка, другата по-голяма. Няма значение. Да. Крехке. Много е крехке. Затова казвам, че всяко нещо трябва да се внимава, Цели момента. да се оцели момента. Много. Трябва да се внимава. Защо? Защото самата прецизност на самия шеф е точно това. В даден екшен да се умее да направи нещо както той иска. Да. Както той иска. Качествено и красиво, както Както той той го иска. усеща. Точно така. Продължаваме с Пилешкото. пилешкото. Картофите са се запекли много добре в този момент. Месото е алденте, както казах. Тоест Сочно и елангре, по Сочно. нашему казано, да? намаляме температурата още малко. За да се запази така. В този случай- пропуснах да те попитам, пилешкото филе, откусяваш ли го предварително по някакъв начин? Малко може да го вкуся с сол. Имам прясно смлян черен пипер по-едър. Да. Не е лошо, но не забравяме, че този бекон Бекона ще го е откуси, специално много солен. В този случай трябва да се внимава с него. Тази сол влиза в самото ястие. Да. В такъв случай не бива да се добавя, предполагам, сол почти. Абсолютно, Да. абсолютно. Така, това тук се пече. Понеже е крехк самия стайл и е необходимо да се отстрани внимателно, За да не се щупи, да. както казах, не е лошо и да се щупи, пак може да си го приготвиш Да. с друг слайс. Когато кашкавала е нарязан на голяма дължина или настърган, тогава може да се получат къдрови форми. Да, но може ли когато е настърган отново да се направи тази процедура? Сега ще го покажа. Добре. Сега, между другото, ще го покажем и него. Имаше тук настърган кашкавал. Да, Сега ще го ползваме. Може. Не взимаме готов настърган кашкавал и както е тега тиганчето, Просто поръсваш. защото всяка домакиня може да няма вкъщи машина за колбаси. Да, със сигурност. И ако иска да изненада гости. Но тук трябва да е малко повече като стойност, да може да се получи спойката. Като количество. Като да. количество. Едновременно занимаваме с бекона, който вече се изпарява като стойност и солта избива. Да. Това е идеята. Филето е точно алденте на ръб. Поправките за това ястие. Избрал съм пак песто. Самия сос е богат На вкусове качества, да. на вид. Самия езикин влиза навсякъде, където трябва да влезе. Продукти, както Да. споменах, това е Лук и лук и чушката. чушка. Тя също
правим малко Всичко местенце. се приготвя в един съд, за да се смесят вкусовите Точно качества. така. Това е идеята. Идеята е да има и бързина в готвенето. Да. Наистина, все пак работиш в ресторант и ако нямаш бързина, клиента ще се наложи доста да почака. Доста. В дадени моменти самия екшен е много стремглав и Да. нещата просто трябва да се много бързо случват да се работи. прекалено бързо. Наистина за клиента отвън остават само вкусовите усещания, но за самия персонал нещата са много по-сериозни. Бекона минава отгоре, Над пилето, над пилето. да, Казах. кашкавала се изпича. Значи тук също мога да забележа, примерно с тази шпакла е добре да се, да се помогне на кашкавала. Се разстеле, температурата е силна, ще я намалим. Не трябва да прегаре. Да. По никакъв начин не трябва да Трябва прегаре. равномерно цялото количество да се Тази изпича. Нали леко- така разбираш? Така е. Да. Сега ще го отстраним много за кратко Да време. пустим малко, да. Не може родопски стил без чесън. Тук ще внимавам, понеже, както казах, това е много крехко. И ще го нарежа чесън на много бавен слайс, За да не се загуби нищо от да не се загуби и качествата му. да не стане ефект самия стайл. Ще сложим върху самото пилешко. Върху вече самото върху пилешко. бекона. вече върху бекона. Така. Така. Тук, за да стане сочно, Момента. понеже самото ястие се е довършва във формата, заливаме с малко сметана. Сметана. 150-200 грама. Вкарваме отново песто. И сега вече вкуса става интересен с Отново сметаната. песто. Тук за стайл ще нарежа две капачета нежни, малки капачета. Тук също влиза в добра В загрята фурната. фурна. Вече загрята фурна, да? Загрята фурна на 200 градуса за около 3-4 минути. През това време ще довършим Кашкавала. самия дехидратиран. Ще му помогнем пак да стане. Този определено ще стане с по-интересна форма. Ето, получава се. Да. Може и по-малко да се сложи, може и повече, но когато човек почва като начинаеш, трябва да почва да го презентира с по-голямо количество, да може да свикне. Затова показах малко повече. Да. Искрено се надявам, че сме полезни на нашите зрителки. И зрители, може би, има любители на кулинарията, не само професионално като тебе. Ще преместим на другия, където този котлон не пече равномерно и затова трябва от всички страни самия кашкавал да се изпича, а не да пригаря. Хубаво е човек, когато знае къде може примерно да се получат ефекти, да се избегват те неща. Избягва, да. Е добре, аз винаги имал съм и други участия и съм показвал точно такива моменти, къде може да се сгреши. В случая вината, според мен, не е толкова на шефа, колкото в техниката. Така е несъмнено. Просто е необходима наблюдателност, за да видиш на време. Умерена температура. В случай, когато едната половина от котлона грее, се изпича тази част, другата остава сурова. Фактически не е дехидратирана и затова води да пригаря на места. Края, да. А не трябва. Трябва да е равномерно навсякъде. Това е идеята. Сега вече го отстраняваме и можем пак да му придадем тази форма, която ние желаем. А сега е на
на по-голям. Когато ние желаем, Да, ще стане много. тук ме помагаме малко, трябва да застине. Това е необходимо. Самото ястие се готви, казах, 4-5 минути. От 3 до 5 минути. А във фурната Както колко споменах, време трябва да остане? И там около 4-5 минути. Не е необходимо. Просто самия кашкавал да се разсече, да се вкуси крема от сметана. Да, да поеме. Това е целта на запичането. Ястието е почти готово на котлона, Да. но там се довършва. Като споменахме, самото ястие родопско върви и ще го презентираме с този хляб. Родопски, вид тиганица. За този случай ще представим шеф Емил Гогов. Той ми е мой брат, който години наред е бил с мен. Той ще покаже как става разпъването на самия хляб, а пък аз ще гарнирам самата плънка. Това е. Емил, заповядай. Тук при нас, ако обичаш. Сега може да започне той да приготвя хляба, докато аз приготвям малката плънчица, понеже Добре, той е може ли с плънка. С две думи да ни кажеш Аз през това време каква ще е погледна. процедурата? Ще изкараме, Вмества се тесто, ще изкараме след това... пилишкото. Значи за хляба бих казал, нали, тестото е най-важно. Да. Малко по-високо, ако обичаш. Има най-различни теста, Да. но тайната е на самото умесване. Хляб, брашно, сол, вода, брашно, мая. Това е основната съставка Рецепта, за хляба. на всяко едно тесто. Мгм. Аз ще ви демонстрирам как се разточва. Добре. Самия хляб, съставките после ще ги изредим. Добре, а има ли плънка в самият хляб? Значи, плънката ще изпълни Шеф Гогов, ще добре. изпълни плънката, ще ви покаже как. И самото ястие, после ще го презентираме. През това време ще прави хляба, пък аз ще приготвя плънката За за хляба. за самия хляб. за самия добре. хляб. Плънката също е от пилишко, малко. На две температури е правено пилишкото, с два крема ще бъде презентиран, с малко свежа салатка, Добре. пресни. Интересно е. Ами аз предлагам като свърши той Този- просто двете неща заедно да ги... Точно да, така ще ги презентираме и двете неща. Добре. Ако мога да помогна. Аз през това време ще обяснявам специално плънката. Както Добре, казах, как я както приготвяш? казах, взимаме цяло пилишко филе. Да. Нарочно е цяло, не е нарезано на слайс. Трябва да се запечата от двете страни, отвътре да остане лек филм. Да. Брат ми сега разпъва в този момент самия хляб. Той е интересен, че на времето се е казвал тиганици, хляб пресен на грил. Старите баби са го правили дори върху самите печки, отгоре върху самия плод. Да, върху самата Върху плоча. самия плод. Да, всичко е било много натурално. А тук, уважаеми зрители, ако забелязвате, хляба се пече на скара. Електрическа скара българска. Както казах, филето се запечатва от двете страни, А отвътре остава сочно, да? след това се режи и пак влиза в тигана. Втората температура прави филето 10 пъти по-сочно. Затова се изпича на цяло филе, на цели Всъщност парчета. така запазва сосовите си, а след това, като го разрежеш на слайсове, остава още по-вкусно. Влезе пак в тигана, Да. втората температура. Вау, Така е, много защото интересна технология. така се правят заготовките за по-големи мероприятия, хора, Да, където когато трябва да има участват. Да, голямо количество храна. Така, ето е втората. Това е първата Да. температура. Вътре месото е точно розово. Почти, да. Когато го вземем на дъската и нарежем на слайс, Отново. точно този момент е необходим, в който
да влезе вътре в самия тиган. За втората топлинна обработка. Точно този момент. Точно този момент, този слайс. Не. Да погледнем какво се случва и тук. Значи за Пече хляба, се. за хляба е много важно температурата на грила на скара да е умерена. Умерена. Тоест 75 градуса. Ако много силна, ще хване тестото и ще го изгори. Да, няма Много да се умерена. изпече навътре, Няма да се да. изпече, ще бъде кисело. Ясно. Също важното нещо е хляба да се съблюдава от всички страни да се изпече. За да се пече равномерно. Да. Да. Може, бих казал, може и да направи пица тук. Да, безспорно, Не, това е но- готова пица. Да. Това С, ще бъде необходимите следващия съставки. път Може и пица да се изпълни на грил. на грил. Не знам някой до момента дали е изпълнява пица на грил. Ще покажем и това на нашите зрители, но Да. в някое следващо предаване. Междувременно, Шеф Гого самото месо приготви е вече месото. втората температура. Да. Добре овкусена. Пак казвам с малко песто. Малко песто. Тук интересно, моята любима подправка е така наречен търмарек, куркума. Куркума. Да. Или индийски шафран, ако му викат. Малко от него. Едно, че е здравословно. Самата куркума, мент, чисти черния дроб. Това е нещо много важно за организма. За здравословното хранене. Придава абсолютно, вкус, да. аромат и цвят. Придава. Тук ще използвам пак Лютият леко червен сос. подлитен червен сос. Самите флейки. Пилешки стават много сочни. Да. Това е готвенето. 4-5 минути, не отнема Всъщност толкова. това месце после ще влезе в хляба, В хляба, който ще се приготвя навие. от другия шеф Гого. Така, тук финала, сметана малко. И пак ще сложим малко сирене. Сиренето е спойка и вкус. Да, на мен ме На прави месото. впечатление, предполагам и на нашите зрители, че ти уважаваш много сиренето и пестото. Италианско Това сирене, това е твоята запазена марка, италианско предполагам. сирене е перфекто. Моцарела, То пармиджано съдържа в себе си реджано. много аромати. То е наистина сирене, което няма как, примерно, да имаш здравословни проблеми, няма сол в него. Технологията на моцарелата е зрее еди колко си период. Самия Добре, пармиджано да. реджано, Да, самото да, сирене, той зрее много. Голяма масленост. Наистина има голяма масленост, но е по-здравословно от нашите сирена. Да погледнем какво се Да случва погледнем. при брат ти. Месото е готово. Да, Хляба. Почти За хляба трябва да се знае, че той не трябва да се припича, понеже ще се навива. се навива. Да, трябва да е много... Се щупи. Да. Да не се, понеже като се нави, после ще бъде леко прорязан на слайс или на половинки. Въпрос е да бъде точно идеята е да бъде мек. И гъвкав да може да се... Да. Създаваме с Масло. сей. Уважаеми зрители, Ароматите нямате си са- не представа колко е забавно да работиш тук, в тази кухня, с тези майстори. Ароматите се усещат. Ето това Да. е много важно. В този момент. Хляба. Това е много бързо. И в същото време с маслото запазва своята еластичност, за да не се щупи след това. Да? Това месо е Хляба вече е готов, месото също е готово. готово. Финиш на котлоните. Самото родовско пилешко се е отлежало, самите аромати Вече са ги са вътре. споени. Да. Просто Просто стана нещо разкошно. Със сигурност ще го опитам. Хляба е готов. И хляба е готов. Добре. какво е момента на презентация? Тук с нашето сосче, вид чесново, майонез за кисело мляко, чесън и копър. Подмазваме хляба. Ставички. Колко богато на цветова гама, томатки на слайс. Предварително направени. Извинявай, но това стана След ястие. това се слага месото. Месото.
Това е нещо, което лично сме го създали в друг обект. Да, Като идея, създадено и много добре се получи. Сега внимателно ще го завием, дото хляба не е мек. Затова казвам, че хляба е най-важната съставка, понеже когато си получи така, режем през средата. Режем през средата. Отделяме на две. Стана много Режем красиво и много вкусно изглежда. и другата част. Отстраняваме. Режем и тази половинка. Леко така ще им дадем момент да се запазят, докато презентираме самото родопско пилешко. А то пак ще от свежи зеленчуци. Салатка, зеленчуци. Да, салатка. Тук ще преместим картофчетата. И сега в момента на самото ястие. Нещата ни трябва. На времето учиха да бъде чинията запълнена, да бъде. А сега дните и годините настъпиха на ястия, които са оформени добре. Т.е. който шеф оформи добре ястията, той се грижи за клиента. Не ги разполага изцяло по чинията, да бъде като дадено просто. Тук трябва и затова трябва да се набляга, точно в този стил. Защото клиента, когато ти самия се постараеш да му угодиш, той ще е вечен. Той самия ти остава вечен. Клиента. Тук презентацията е, ще презентираме това. Казах, може да бъде сложено отгоре, може да бъде отстрани. В случая ще го направим така отстрани. Семпл. Задръж едната част ще презентирам. Показахме как може да бъде поднесен самия хляб. Добре е да има пак свежа салатка. Като канапе? Да, и само за вид. Трябва да ви кажа, че ще презентираме едно единствено. Може това цялото количество да бъде в дървен поднос, в постойки. Както се сервира хляб, абсолютно. Може и така. На дърво, да бъде някакви плоскости в старинен стил. Така се прави. Но тук презентираме и показваме самия стайл. Това е днешната идея в самите ястия, да покажем, че едно ястие може да бъде българско, но бъде добре поднесено в съвременен стил. Да, представено отново една чушчица, много добре се съвпасва. Люта чушчица с това. Ето последния финал. Идея, която би заинтересувала италианските и английските клиенти. Така е, наистина. Това е нещо, което ако в самото месо влезнат и други аромати, като сумак и нещо индийско, отива другата крайност. Да. Така че едно ястие може от едно да се превърне в друго. Да бъде. Но днеска показваме как може да бъде презентирано едно родопско пилешко с този ароматен пекан на грил хляб от Емил Гогов, шеф Емил Гогов.
представиха шеф Гогов и шеф Гогов, е било интересно за вас. Аз съм Мария, а вие бяхте с предаването Да ни е сладко. Останете с BBR TV до следващия път, когато отново ще бъдем в същия ресторант Старата къща и с шеф Гогов и шеф Гогов. До нови срещи!